Ден допладне. Седмичният обзор на Радио Бургас. На 16 ноември 1996 година на Общо събрание на ООН е приета декларация за принципите на толерантността. Като член първи е залегнала дефиницията на това, що е толерантност, а именно уважение, приемане и разбиране на богатото многообразие от култури в нашия свят, на нашите форми на самоизява и способите за проява на човешката индивидуалност. Толерантността е противоположна на дискриминацията и е принцип, към който всяко модерно общество се стреми, казва Ирина Иванова, регионален представител на Комисията за защита от дискриминация в Бургас. Тя вече е в студиото на предаването Ден допладне. Здравейте и добре сте ни дошли на гости. Благодаря за поканата. Има ли увеличение на жалбите на гражданите за последната една година от вашата работа? Аз искам да подчертая, че последните 3 години в Бургаския регион има подадени най-много жалби от цялата страна. До тази година, до 11 ноември е направена справката. Постъпилите жалби в Казиде град регион Бургас са 44, а за миналата година бяха 59. Все пак имаме още един месец, може да се подадат други жалби. Образуваните преписки до тази дата също са 25, а за миналата година бяха 28. Като общо подадените жалби в страната за тази година са 734. Броят на образуваните преписки е 385. Не можем да кажем увеличение или намаляне на броя на подадените жалби. Всяка година е различно. Няма тенденция към увеличение или към намаляване. А за какви нарушения най-често става дума в сигналите? Някои от случаите, които най-се да посочите? Да. Ако се спрем на защитените признаци, по които може да се извърши дискриминацията, можем да обобщим, че в образуваните преписки за 2013 година най-често, то не само за 2013, но и за другите години, най-често срещан е признакът лично положение. 184 преписки са образувани по този признак. Този признак е интересен, защото той съчетава в себе си различни персонални характеристики на отделния човек. Например, семейно положение, образование, местожителство. На второ място подадените жалби са по признак увреждане. 92 преписки са образувани. На трето място е признакът обществено положение и чак на четвърто място е признакът етническа принадлежност. Петия признак е възраст. Като имаме предвид, че, както споменах, че признакът лично положение включва няколко характеристики и е комплексен признак, можем да кажем, че всъщност най-много образувани преписки в Комисията за защита от дискриминация има по признак увреждане. Относно сферата на дискриминация, преобладават жалбите за неравно третиране в сферата на трудовата заетост. Най-много жалби има подадени в сферата на трудовата заетост, като тук вече може да бъде човек дискриминиран по няколко признака: възраст, пол, увреждане, образование, лично положение, синдикална и политическа принадлежност, както и етническа принадлежност. Главно с оплаквания от уволнения по време на бременност, от предварителни ултиматуми от работодателите срещу постъпващите на работа млади майки, млади жени, че забременяването е нежелателно. Също така се променят и негативно условията за труд за призналите своята бременност жени, липса, например, на обедна почивка, дискомфорт, не ги зачитат като пълноценни служители. Със своите действия, понякога чрез действията на своите подчинени, работодателят създава една враждебна среда и дискриминира жената, която иска да бъде майка. Още при самото постъпване на работа момичето е предупредено, че не трябва да забременява, след което, ако това се случи, започва така наречения тормоз, ако можем да го определим от страна на работодателя, и дискриминационно отношение. Да, точно така. Жалбоподателка, например, още един пример мога да ви дам, в комисия, например, твърди, че е решила да се възползва от поканата на фирма, от която преди време е била уволнена, т.е. съкратена. Шансът да бъде назначен е бил голям, но затова тя е отказала друго предложение за назначаване, но не след дълго и казали, че няма да я вземат, защото била 30 годишна и вероятността да забремине и да има
дете не била изключена. Затова фирмата вече има нова политика да се наемат жени над 50 годишна възраст. В момента преписката е в процес на проучване, решение все още няма, не са и минали заседанията. Друг пример, който можем да дадем е, млада дама търси работа и открива, че има точка в трудовия договор в фирмата, в която тя иска да кандидатства, в която ако забременее, забележете, служителката на фирмата дължи 700 лева неустойка на работодателя си. Това е в трудовия договор, да. За жалост, жалбоподателката не е успяла да приведе достатъчно доказателство за своето твърдение или дискриминация не е била установена. Тук е един интересен случай, който касае регион Бургас и така съм много добре запозната с този случай. Бе образувана преписка по жалба военна. Жената беше военна, също командира на поделението в Бургас. Тя твърдеше, че след като не може да забременее по друг начин, освен инвитро, тя тръгва по процедури, които налагат честото и отсъствие от работа. Това е ангажиране с пътувания, ползване на болнични. Тя твърдеше, че командирът на поделението не проявявал разбиране и със своите действия, а също така и на подчинените му, я дискриминира като жена, която иска да стане майка и пречи направо да бъде лекувана. За щастие решението беше в нейна полза. Тя получи морално удовлетворение от това, което се случи, и дори скоро е срещнах с детенце и така беше много благодарна на действията на комисията за това, че тя е морално удовлетворена и постигнала своята цел. Тя самата била информирана, че комисията може да й помогне, защото в много от случаите жените не се обръщат към вас за помощ. Но много от хората наистина не знаят къде да се потърсят правата или пък се страхуват. Значи правим много консултации, много случаи, не само за дискриминиране на жени или бъдещи майки, във всички сфери на обществения живот, но така съществува един страх от това да подаде жалба, особено на работното място е така. Госпожа Иванова, кой пол всъщност е по-дискриминиран? Съгласно това, което имате като сигнали? Да. Значи една справка сочи, че на базата на поставените от КЗД решения през една от годините съотношението жени-мъже за жалбоподатели е 173 към 140. Съотнесено към общата бройка по жалбоподатели по постановените решения може да се каже, че 55 на 100 са жени и 45 на 100 мъже. Не е голяма разликата. Естествено, че преобладават повечето жалби от жените. Жените се чувстват по-дискриминирани. Да, аз не се ангажирам точно с тази цифра, че тя е категорично доказателство за съотношението мъже и жени. Тенденцията по принцип е такава. А дали има нещо вярно в тезата, че българката е дискриминирана по възраст и по заплата? Що се отнася до дискриминацията по признак възраст, в сферата на трудовата заетост по-точно ще говорим, жалбите са както от мъже, така и от жени. Много често жалбите са за твърдено неправомерно рано пенсионирани в сферата на образованието и на услугите. Значи в тези случаи работодателите, когато трябва да се направи съкращение, първо започват да съкращават хората, които са придобили право на ранно пенсиониране. Това е в системата на МВР, това е системата на образованието, в Министерството на отбраната. Няма подбор, няма образователен ценз да се съобразяват, няма съобразяване с професионалните качества на този работник, на старите кадри. В случай те са неудобната мишена, защото имат право на ранно пенсиониране. По този начин се остават на работа по-младите, с по-нисък стандарт, с по-малък трудов стаж, с по-малка заплата. Тоест фирмата спестява средства. Точно така, спестява се средствата. Трябва да кажа, че в системата на образованието, това е мой личен опит, да се назначават по-млади специалисти, защото с по-голям трудов стаж трябва да се даде по-висока заплата. Ще дам един интересен пример от практиката на комисията, в който се отнася за жена, която е от малцинствен произход. Тя работи в държавно предприятие в страната и така интересно, че когато я съкращават, не се казва, че те по принцип никой от работодателите няма да каже, че съкращава, защото е от малцинствена етност, по признак етническа принадлежност, е съкратена поради поставен критерий години стаж. По този начин на работа се остава служителка с по-голям стаж, която обаче е с по-нисък цен, средно образование, а е съкратена жалбоподателката, която е с по-малък стаж, но с висше образование, специалист в финанси и работи в счетоводството.
Ето тук е един елегантен начин да се отстрани представителката на малцинството, което много трудно може да се докаже. И какво трябва да направи в случая жалбоподателката, след като не може да бъде доказано? Тя може да се потърси правата и в съда, в районния съд да подаде молба, жалба за дискриминация. Както може и в нашата комисия, но аз ви казах, в този случай е много трудно да се докаже. Продължаваме в студиото на Радио Бургас предаването Ден до пладне. Сигурно има нещо символично в съвпадението на дните. Днес е ден за толерантност и същевременно омразата, агресията, разделението заливат улиците на българската столица. Липсата на чуваемост и диалог е крещяща и май сме стигнали дъното, макар че казват, че преди да съмне е най-тъмно. Разговорът в студиото на Радио Бургас е по темата дискриминация за случаите в града ни. Повече информация търсим от Ирина Иванова, представител на Комисията за защита от дискриминация, която ни е на гости. Тя ще ни каже сега дали има нещо вярно в тезата, че жените са дискриминирани по възраст и заплата. Тук, например, два интересни случая, които искам да споделя. Две работнички им е вменено като в характеристиката да обучават по-младите си колеги мъже. После жените, след това обучение, жените са съкратени, на работа остават мъжете, обучаваните от тях мъже. То няма как да не се докаже, защото това е факт. Това е факт. В втория случай служителка преди отпуск по майчинство въвежда в работа дълго време свой заместник. Оказва се, че по времето на обучението заместника, който ще я замесли, когато тя обучава, получава 200 лева по-висока заплата. Много лесно се доказва, съвсем му се, че няма как да не се докаже. Добре, от всички жалби ли се образуват преписки и какъв е пътя на една жалба при вас, ако я намерите за основателна? Значи, не от всички жалби се образуват преписки, както и в съда, естествено, не от всички плаквания се образува дело. Производство се образува, когато жалбата е в компетенциите на КЗД и има индикации за дискриминация, като не се образува производство, ако са минали 3 години от акта на дискриминация, когато се установи, че по същия спор за дискриминация има заведено дело в районния съд. Не трябва да има заведено дело. Затова при подаването на жалбата се попълва една декларация, че не се завели дело в районния съд. И ако сигнал или жалбата са анонимни, кое кара обаче хората да подават жалби при нас, а не в районния съд? Първо, защото производството е безплатно. Така, малко ме затруднение относно това, че трябва да се ходи, заседанията са в София, но разноските по пътя се поемат от комисията. Второ, че комисията предоставя независима помощ на жертвите на дискриминация. Тук и трето предимство е, че се дава възможност на синдикалните организации и юридически лица с нестопанска цел да заведат дело от името на лица жертви на дискриминация. Значи те да подадат сигнал за дискриминация, например, на тяхни членове. Което в съда няма как да стане. Да, точно така. Какви са наказанията, които са предвидени в закона за различните видове дискриминиране? А когато комисията се произнесе по съответния признак дискриминация, увреждания, възраст, етническа принадлежност, пол, религия? Да, само тук искам да допълня, че когато говорихме за образуването на жалби, ако решението е в полза на жалбоподателят, той може в районния съд да заведе дело в районния съд за обезщетение, за парично обезщетение, морални, физически. След като вече има решение на комисията, което вече е обжалвано в Софийски административен съд и второ обжалване на 5-членен състав на ВАС. Така че с това решение може да се поиска и обезщетение за компенсация за морални и физически нанесени щети. И така като говорихме за санкциите, трябва да ви кажа, че нашите наказания са принудително административни мерки и санкции административно-наказателни мерки. Принудително административните мерки комисията може да дава задължителни предписания на работодателите и длъжностните лица за отстраняване на нарушения на законодателството, за предотвратяване на актовете на дискриминация. Също така може да спира изпълнението на незаконно решение, незаконни нарушения или нареждания на работодатели, които водят или могат да доведат до дискриминация.
Само това искам да подчертая, че ние не можем да връщаме на работа уволнени служители, това може само съда. Другото, което е наше задължение, да осъществяваме контрол върху спазването на тези принудителни административни мерки. Трябва да се следи дали е изпълнено решението на комисията. Тоест няма никакви финансови санкции? Има финансови, сега не сме стигнали още финансовите санкции, има и финансови санкции. Това са глоби за физически лица и имуществени санкции за юридически лица. Техният размер варира от 200 до 2500 лева. Не са много високи, но ако не са изпълнени задължения, произтичащо от закона... И не се плати глобата? Не се плати глобата в двоен размер. Така че глобите могат да станат и до 20 000 лева. Имаше скоро такъв случай на БТК. Бяха наложени подобна глоба за уволнение на служители над 40 години. Преди 2 години мисля, че беше това решение. Бяха съкратени. Много беше висока санкцията. Ирина Иванова от Бургаската комисия за защита от дискриминация, събеседник в студиото на Радио Бургас. След малко продължаваме с още въпроси. Продължаваме разговора в студиото на Радио Бургас с госпожа Ирина Иванова, регионален представител на Комисията за защита от дискриминация в града ни. Разкажете ни сега повече за пряката и за непряката дискриминация, нейните проявления на работното място или изобщо в социалния живот. Това са видове дискриминация. Освен пряка, непряка дискриминация, имаме тормоз на работното място, преследване, т.е. когато човек подаде жалбата, може да бъде преследван от страна на работодателя. Расовата сегрегация, най-тежката форма на дискриминация, подбуждане към дискриминация и недостъпната архитектурна среда за хората инвалиди също е вид дискриминация. Но понеже ме питате за пряка и непряка, нали, ще дам съответно и разяснение. Пряката дискриминация, това е по-неблагоприятно третиране на едно лице в сравнение с друго в сходна ситуация. Значи трябва да имаме сравнение, трябва да имаме и сходна ситуация на основата на признаците, които са посочени в член 4 в Закона за защита от дискриминацията. Те са 19 на брой. Един от признаците е пол, раса, народност, етническа принадлежност, човешки геном, гражданство, произход, религия, вяра, образование, убеждение, политическа принадлежност, лично и обществено положение, за това признак, който говорихме, увреждане, най-много подадени жалби, възраст, сексуална ориентация, семейно положение, имуществено състояние. Това са така наречените 19 примера. Като примери за пряка дискриминация има много, като тръгнем първо от по-ниското заплащане, както говорихме, на служител, само защото е жена, отказ на едно лице да се приеме на работа само защото е от друга раса, цвят на кожата, сексуална ориентация или етническа принадлежност. И стигнем до там, че когато се започне уволнение, първо се уволняват хората с увреждане. Това е пряката дискриминация. При непряката дискриминация, тук тя е на пръв поглед всичко при нея е в съответствие с закона. Но на практика изобщо не е така. Тя е много трудно обаче, тя е скрита и много трудно се доказва. Непряката дискриминация, това е прилагането на привидно неутрална разпоредба, критерии или практика, които поставят едно лице в неравностойно положение в сравнение с друго в сходна ситуация, без да има някакво обективно оправдание. И тук е един пример, който често обичам да давам. Фирма за преводи изисква всички лица, които кандидатстват за работа като преводачи, да притежават шофьорска книжка. Това условие автоматично не позволява на хората с увреждания да кандидатстват за тази длъжност. Защото шофьорските умения не могат да бъдат основно изисквани за изпълнение на работа на практиката на преводача. Така че на практика фирмата извършва дискриминация спрямо тази група от хора. Но тя се води непряка дискриминация. Това е непряка дискриминация. Освен фирмата, ако докаже, че е на лице обективна причина, която оправдава тези мерки. Тя не винаги може да докаже. Тя не винаги може да докаже. Аз на младежите, когато ходя в училищата да правя презентации, младежта и толерантност, винаги давам пример пък, например, студенти или ученици в събота и неделя се търсят работа, отиват в близкия супермаркет, предлага се място, работно място за не продавача, т.е. за работник, който да подрежда щандовете. Но изискването е да има опит в подреждането на стока. Те няма откъде да имат този опит, защото те не са работили. Ето на практика те нямат достъп до... След като ООН има определен световен ден за толерантност, значи можете да се работи в тази посока. Вашият професионален опит в областта
какво ви говори? Дали толерантността е право пропорционална на развитието на общността? Вие дадахте точно определение на толерантността според декларацията за принципите на толерантността. Много често използваме, между другото, това понятие толерантност, но не всички го разбираме и така се го обясняваме, защото толерантността, не трябва да говорим за толерантността само на 16 ноември. Тя трябва да е част от нас, да изпълва нашето ежедневие и да бъдем мост към многоликия свят, в който живеем. Точно аз това казвам, че толерантността е противоположна на дискриминацията. И това е уважение, приемане, разбиране на различните от нас. Трябва да уважаваме правото на другите да мислят различно, без да сме съгласни. Това не значи, че ние трябва да сме съгласни с тях. И аз много харесвам една мисъл на Волтер, който казва: аз не приемам това, което казва, но до гроб ще защитавам правото ти да го изразяваш. Това е така, много ми харесва и в повече случаи го цитирам. Значи тя започва оттам да уважаваш другия, да накараш различни от теб да се чувстваш значим, да го приемаш, да го изслушваш, да го зачиташ, въпреки че имате различия. Да. Това е една от причините всеки от нас да стреми към търпимост, взаимно уважение и мирно съществуване. Така, доколко успяваме ние самите да не бъдем дискриминатори? Точно в това ежедневие. Точно така, за да говорим дали нашето общество е толерантно, ние първо трябва да зададем въпроса дали ние сме толерантни. И да започнем първо с това да се направим една ретроспекция само на един наш ден. Днешния ден, вчерашния ден. И бихме се отговорили лично за нас, дали ние сме толерантно. Така, в ежедневието точно. Толерантността е на път, когато си на път с шофьор, да пуснеш някого, да изчакаш майката с количката да пресече, без да й подвикваш, да не бипкаш под светофара още докато е жълто, или пък ако някой има повреда, някой автомобил се, случва се. Малка толерантност трябва да я проявяваме и към хората с различни имена, хората с очила, онези с захабените дрехи или повече кила, например, с външния вид. Това също е толерантност. Да бъдем толерантни, да ги уважаваме, да ги зачитаме. Също трябва да се зададем въпроса, виждайки по улиците просяци, безпризорни деца и не можейки да се справят с собствените си проблеми на хора, дали ние извръщаме очи от тях или сме по-своему толерантни, не забелязвайки тяхните проблеми. Дали когато при нас, ако сме работодатели, търсят работа хора с увреждане или такива в неравностойно социално положение, ги игнорираме, за да не се създаваме допълнителни главоболия. И така, че всеки може да си ги зададе тези въпроси, да се отговори сам. И аз пак повтарям, че това трябва да го правим и ежедневно, а не само на деня на толерантността. Значи, остава само да кажем къде, как, кога могат да ви намерят гражданите, които имат нужда от вашата помощ и подкрепа. Регионалният офис на Комисията за защита от дискриминация в Бургас е създаден преди 5 години. Сега новият адрес на офис е Филип Кутев, улица Филип Кутев, 26А, като работното време е от 9 до 17:30 часа. Също така, всеки петък правим и приеми в общините на Бургаска област. Ако има жалбоподатели и хора, които да са засегнати, да се чувстват дискриминирани, могат да отидат в приемните по общини, които се провеждат. Прави се разгласа по общините. Повече информация може да се намери в страница на Комисията за защита от дискриминация в интернет. Благодаря. Това беше Ирина Иванова, регионален представител на Комисията за защита от дискриминация в Бургас. Гост в студиото на предаването Ден до пладне.